Няма корекции в проекта. Гласа за. Решението е прието. Да. Още един глас за. 50. Добре, преминаваме към точка 2. Кандидатстване на Столична община с проектно предложение по процедура чрез директно предоставяне. Екатерина Йорданова е за. По точка 2 от дневния ред, кандидатстване на Столична община с проектно предложение по процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, техническа помощ за инвестиции в зоологически градини по приоритет 3 биологично разнообразие на програма Околна среда 21-27 и предоставяне взаимообразно на средства за изпълнение на подготвителни дейности по процедурата. Има ли някакви предложения и изказвания? Няма. Имаме промяна, изменение съгласно водещата комисия. Гласуваме. Да, която е водещата комисия. Комисия по... Да, извинявайте, грешката при мен. Има изменение на комисия по околна среда. Има заявено изказване от госпожа Анна Стойкова. Заповядайте. Благодаря, колеги. В момента ще гласуваме доклад, свързан с кандидатстване за безвъзмездна финансова помощ, за техническа помощ, свързана с столичния зоопарк, но това всъщност е подкрепа за да продължиме развитието на зоопарка в София. Една скоба, най-големия зоопарк на Балканския полуостров. И от миналата 2023 година всъщност той е член от Европейската асоциация на зоопарковете и аквариумите, което членство, разбира се, е следствие на много усилия, положени от ръководството и екипа на столичния зоопарк, както и на последователна политика в предишните мандати. Политики, които доведоха до модернизацията на столичния зоопарк. Имаме над 30 нови заграждения с естествена зеленина, с поливна система, с видеонаблюдение, нови съоръжения в там, където се налага, в различни сектори, като тези на големите котки, малките хищници, примати, разбира се. Имаме и нова визия в волиерите в сектор птици. По този начин са създадени условия за животните, които са близки до тези, в които те ползват в естествена среда. Прибавям и факта, че обогатихме колекцията си през изминалите години с интересни и, разбира се, част от тях застрашени видове. От миналата година столичния зоопарк се радва на двете слоници Луиза и Фросия, които също предизвикват огромен интерес, както и както и столичния зоопарк има идеята да създаде една нова зона Африка-Савана или Савана-Африка, като има изготвен и идеен проект за бъдещ жирафарник. И именно членството в ЕАЗА ще позволи по-лесното доставяне на жирафи тук в София. Така че всичко това е основание да поздравя ръководството и екипа на столичния зоопарк за доброто развитие на обекта на общинското предприятие. Разбира се, резултатите не закъсняха, както чухме и в комисиите, в които влезе този доклад. През миналата година има 500 посещения
в столичния зоопарк, което наистина... 500 хиляди, извинявам се, да, благодаря за подсказката, 500 хиляди посещения в столичния зоопарк и разбира се, това са добрите факти. И аз искам да пожелая успехи на този проект, благодарение на който ще имаме, както чухме вчера в комисии, развити планове за 10-годишна стратегия за развитие на зоопарка, за консервационни дейности, за развитие на колекцията, план-график за действие. И се радвам, че Столичния общински съвет е вече работещ и ще имаме възможност да предоставим и нашето решение към управляващия орган в поредно удължение от тях срок, за което също поздравявам, разбира се, и ресора за това, че са съумяли да издействат това удължаване на срока. Това става, разбира се, с добра комуникация. Благодаря ви, колеги. Благодаря ви, госпожо Стойкова. Има заявена реплика от госпожа Цветелина Симеонова Заркин. Заповядайте, госпожо Заркин. Да. Извинявам се. Уважаема госпожо Стойкова, взимам репликата, за да обърна внимание, че тази помощ ще помогне на зоопарка да развие своята консервационна и образователна дейност, които следва да са водещи в една зоологическа градина. Нещо, което ще се случи за първи път и ще даде възможност да развиваме именно местни видове, които са застрашени и да ни помогне да ги въведем отново в нашата дива природа, което аз също силно подкрепям. Благодаря. Имате заявена дуплика, госпожо Стойкова, заповядайте. Благодаря. Това уточнение, което колегата направи, всъщност аз изброих включително и плана за консервация сред тези, с които всъщност ще се ползва техническата помощ. Разбира се, образователният екологичен център е факт в зоопарка от много години и той развива много интензивна дейност, особено като си има в предвид условията, в които работят. И аз се надявам в скоро време да имаме възможност да надградиме тези условия, защото образователният център работи по специална програма, която актуализират всяка година и те имат много дейности, свързани с подрастващите, ученици, включително и студенти. Имат много интересни интерактивни игри, които всъщност привличат повече посетители в столичния зоопарк. Така че да, гледаме в една посока, но е факт, че тази тема е развиваме от края на миналия мандат, специално за техническата помощ, защото стана ясно, че зоопарковете въобще в страната ще имат право да кандидатстват. И аз се радвам всъщност, че ще успеем със сроковете и да се надявам, че всичко, което е планувано в годините назад за развитие на столичния зоопарк, част от нещата ги споменах, ще бъдат осъществени. Благодаря ви, госпожо Стойкова. Колеги, моля за вашето внимание за една секунда, тъй като виждам, че нещо се разконцентрирате. Разбирам, че може би за някой зоопарк и това, което каза госпожа Стойкова, може би не е толкова важно, но е важно поне да се уважаваме. Защото докато госпожа Стойкова говореше, забелязах, че почти всички групи си говореха помежду си. Нека да има взаимно уважение всеки един към помежду си, за да може и хората отвънка да ни уважават нас. Благодаря ви. Има заявено изказване от госпожа Екатерина Йорданова. Заповядайте, госпожо Йорданова. Благодаря, господин председател. Аз ползвам просто изказване, но искам да кажа няколко изречения. Само няма да бъда обстойна. Искам да кажа, да благодаря също на екипа за така подготвеното предложение. Всичките действия, които бяха предприети от страна на екипа, да се подготви предложение, което да може да отговаря на по-голяма част от критериите, за да гарантира неговото одобрение, както така, също така и кореспонденцията, която е водена с управляващия орган, за да може наистина това забавяне да получи възможност да предоставим решението на СОС в един по-късен етап. Вярвам, че наистина всичко, което екипа
на столичния зоопарк направи до този момент, показва наистина една устойчивост, показва и желанието за търсене на допълнителни и привличане на допълнителни финансови средства с цел да може все пак да се прави максималното за обитателите, без да се натоварва и общинския бюджет. Така че наистина бих искала да се присъединя към казаното от госпожа Стойкова и от гледна точка на привличане на европейски средства и фондово финансиране и да поздравя екипа за работата. Благодаря. Благодаря, госпожо Йорданова. Няма повече заявени изказвания. Да преминем към гласуване на проекта. Давайте, господин Кондрей, искате изказване. Заповядайте. Господин председател, понеже знаем, че има изменения, изчетете ги, за да бъде гласуването коректно, да няма после спорове, обжалвания, тече процедура така или иначе за обществена поръчка, да не даваме аргументи. След като има доклад на водеща комисия с приети изменения, изчетете ги в зала или поне докладвайте, че има такива и такива изменения. Уважаеми господин Контрера, аз още в началото казах, че има изменения на комисията по... Всички имате достъп до системата, може всички да се запознаете с всяко едно изменение. Само на секунду тогава. Колеги, Комисията по околна среда, земеделие и гори предлага изменение в точка 5 на проекта за решение, именно след подписване на договор за представяне на безвъзмездна финансова помощ на всеки 3 месеца ръководителя на проекта да се чете като кмета на Столична община, да предоставя отчет за неговото изпълнение пред Постоянната комисия по опазване на околна среда, земеделие и горите. Процедура по гласуване с така предложеното изменение от Комисията по опазване на околна среда. Има, само преди да минем към гласуване, има заявено изказване от госпожа Терези Радева. Заповядайте, госпожо. Благодаря. Искам само да направя уточнение, че изменението е кмета да предоставя този отчет. Благодаря. Добре, колеги, няма повече заявени изказвания, да преминем към гласуване. Емилия Ангелова за, 55 за, 1 въздържал се. Красимир Гълбов за. Екатерина Йорданова за. Значи 57 за, 1 въздържал се. Решението е прието. Преминаваме към точка 3. Точка 3 от дневния ред. Кандидатстване на Столична община с проектно предложение по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ с наименование Ефективна национална мрежа от областни информационни центрове в България по програма Техническа помощ 21-27. Водещата комисия е предложила изменение в точка 2 от проекта за решение.
дава съгласие за осигуряване на оборотни средства да се допълни следното. Не повече от 1,488,000 лева. Ако няма изказвания, към гласуване преминаваме с така предложените изменения от Вършата комисия. Заповядайте. Гласували 57 гласа за. Благодаря ви, колеги. Ваня Григорова за също, 58 за. Благодаря ви, колеги. С това дневния ред приключва. Закривам днешното четвърто извънредно заседание. Следващото редовно заседание на Столичния общински съвет ще бъде на 7 март от 10 часа. Благодаря ви и успешен ден.